Два пакета на Chaos Rising, един на Perfect Order и един на Phantasmal Flames. Нека да видим какво ще има в тях. Първо започваме с Chaos Rising. Ferocid, Litleo, кулата. Така, дано се падне една гранинджа. В първите пакове нищо. Флоки, Скункс. Аре, тук дано да има нещо поне. Ти имаш нещо? Аз нямам. Чук. Много бързо ги. Ратататата. Найс. И накрая завършиме с Phantasmal Flames, където имаме шанс да ни се падне Charizard, в който силно се съмнявам. Ротом! Хареси за още.